Територията на община Бобов дол е сравнително бедна на водни ресурси и това се дължи на геолого-географски фактори. Хидрогеографската обстановка се определя от 6 малки микроязовира, които се намират на територията на общината, от реките Новоселска, Бабинска, Долистовска и техните притоци, както и река Разметаница, която е десен приток на река Джерма. Водният режим на тези реки се определя от снеготопенето. Река Разметаница е приемник на битовите отпадни води на град Бобов дол и промишлените предприятия на територията на общината. Язовир Големо село е един от най-големите язовири на територията на общината. Пречистване на отпадъчни води е тристепеният с допълнително третиране на утайките. Утайките са известни още с общото наименование шлам. Оттам идва наименованието шламовото, дето му казват от мините. Пречистването има за главна цел да отстрани твърдите и суспендираните замърсители, органичен материал, соли, с най-вече на фосфор и на азот. Трите степени на пречистване са механично, биологично, химично. Образуваният шлам от трите степени се третира отделно. Най-общо методите се разделят на физични, химични и биологични. Механично пречистване на замърсени води. Използва се метода за прецеждане и филтруване, чрез различни решетки, сита, утаяване, отстраняването на грубо диспергиране замърсна водата. Анализът позволява да се преценят качеството на водата. Анализът позволява да се удостовери нейната чистота, възможността тя да се използва за пиене, готвене, къпане, всекидневно използване за битови и санитарни нужди. Един от най-сигурните и ефикасни методи е монтиране на филтрираща система. За правилен подбор на филтриращата система е необходим анализ на водата. Как се подготвят самите проби за вода? За анализ се използва стъклен или пластмасов съд с обем не по-малък от 1,5 литра. Преди напълването на съда е необходимо водата да се източи в продължение на 5-10 минути, за да не попадне в пробата застояла вода. Водата от сондаж, който се използва рядко, се източва минимум от 2 до 3 часа. Съдът трябва да бъде много чист. Обработваме сравнително малко количество вода, която обаче я правиме качество почти на дестилирана вода. Тази взимаме едно количество вода от язовира с помпи, преминава най-напред през тези реакторите ИПЕК. Значи в тях се позира коагулант, които спомагат за уедряване на различни частици, които има в природната вода. Това са органични вещества. Къщите водорасли, тези реакторите идели с коагуланта, който е железен трихлорид, ферихлорид. Знаят методите. Става така, че те се доуедряват тези на фонтанците. И затова става на капки. Това е необходимо, за да може да улесним охлаждането. Водата като става на много малко капки. Ето я разтворената вар. Една цяла машина се изсипва. Вътре машината ще ви я покажа как. Ще погледнете там. Ето е вече разтворена. От тук по тези малки. Да, пълно се е.
И идва вече. Да? Нарочно не сме познали сега, за да видите как е преди този очакват. Тя ще почне да побелява вече тук, постепенно и най-оттатъка в остните утайници ще видите как е водата чиста, по канализация ще се отива вече в реката. От крайните утайници вече идват и взимат проби. Да ми кажат дали водата е достатъчно.